Едно видео как се работи с автопилот Роско. Така. Значи на дисплея се показват, като започнем брой от сателити, точката, която е в момента. Автопилота е 100 точков. Също горе под надписа Роско може да се показва или скоростта на лодката, или дълбочината от дълбокомера, или каквото си пожелае човек. Може да се наглася. Горе вдясно волтажа на дистанционното и волтажа в лодката. Сега да запаметим домашна точка. Тя по принцип се запаметява автоматично, но ако искаме може да я променяме. Сега ще я запаметим тук отпред. Така, запаметяването става, когато е нагласена нулева точка. Преместваме трипозиционния ключ в режим запаметяване и десния джойстик го даваме назад. Ето, нулева точка е запаметена. Сега ще запаметим две точки. Минаваме в ръчен режим. Този ключ в първо положение. И отиваме да запаметим две точки. Там ще е първа точка. Как става запаметяването? Значи с левия джойстик променяме точката на първа. Минаваме в трипозиционния ключ в втори режим за запаметяване и десния джойстик назад. Първа точка е запаметена. Сега отиваме да запаметим втора точка. Трябва да минем в ръчен режим. Трипозиционния ключ в първо положение. И отиваме да запаметим втора точка. Примерно там ще е втора точка. Значи запаметяването, преместваме втора точка тук. Минаваме в режим на запаметяване и десния джойстик назад. Така. Сега, ако искаме да върнем лодката в нулева точка, как става? Минаваме в режим автопилот, трипозиционния ключ в трето положение и десния джойстик назад. Лодката автоматично минава в нулева точка и тръгва да се връща. Така, ако искаме да отидем да закараме лодката на първа точка, значи виждаме първа точка, режим на автопилот и десния джойстик горе вляво. Тук се изписват колко метра остава до точката. Сега връщаме в начална позиция.
Така, как става, когато искаме да закараме лодката на две точки и на едната да изсипи левия контейнер, на другата десния. Значи, минаваме в режим на автопилот, ето положение. Избираме първа точка, отваряме ляв контейнер, избираме минаваме в режим на автопилот, избираме първа точка, отваряме и затваряме първи контейнер, минаваме във втора точка, отваряме и затваряме втори контейнер и десния джойстик минаваме надясно. Сега на първа точка ще отвори ляв контейнер, ще отиде на втора точка, ще отвори десен контейнер и ще се върне. Също светлината може да се регулира. Ето 9 метра, 8 метра, 6, 5. Автопилотът е много хубав. Работи безотказно. Ако се появи някакъв проблем по лодката, 99% проблема не е в автопилота. Така, значи от този потенциометър се регулира скоростта на лодката в режим автопилот. Дали по-бързо или по-бавно искате да се движи, когато е в режим на автопилот. От тук се регулират светлините по-силно, по-слабо. От тук се включва дълбокомера. Това е много хубаво екстра. Просто перфектно е, когато има дълбокомер. Един път, като свикне човек с дълбокомер, повече му е безинтересно с обикновени лодки. Също и с автопилот. Свикне ли веднъж с автопилот, повече обикновена лодка му е супер безинтересно. Как работи дълбокомера? Значи, включва с този ключ и минаваме в... Има малка графика и голяма графика. Тя ще пусне лодката да върви на някъде. И тук се изобразява дълбочината и релефа. Много хубава екстра. Просто перфектно. До 8-9 метра мери. И така. Също тук има данни, скорост на лодката, сила на сигнала, разстояние, градуси, ниво на батерията. Всичко е перфектно. Наистина много хубав автопилот. Достъпен, който така горе-долу е технически грамотен, може сам да си го монтира. А лодката от видеото се продава, между другото, някой ако има интерес. Светлини, предни, задни, задна скорост.
Лодката е с безчетков двигател, литий-ионна батерия, автопилот и дълбокомер.